What? Jaký? Fuck, jaký? Brzo, mám feči, neznám, jaký je horga. Máchám si... Костта хора, аз съм експорен фиджори, тук до мен е Уизи. Днес искаме да влим в една сграда, надявам се, наистина много клипа да ви хареса. Мега страшното е вътре, огледахме всичко и сега направо се втурваме. Чао! Екшън! Екшън! Здравейте на всички, аз съм Сизал Избегей, тук с мен е експорен кой Джордж и Уиската и Криско Дриско, както винаги, аз always. Днес ще влизаме в една изоставена сграда, която е really scary. Here we go again. Никоста машинки, аз съм шеди. Така, значи също така имаме още една екшън камерка, тя, която е моя, аз не съм снимал. Чакайте лятото влог, ще снимем как скачам от моста. Чакай лятото. Това ще е много. Така, пускаме камерката, пръчваме на комиткосо. Мисси. И влизаме вътре. Влизаме. Влизаме. Let's go, пускай си фенерки. Кой е? От телефона. This is the... Бе, да иска спрях. Ето я. Дърта къща. И направо ми се повръща. Така, от тук взимах пенсии, че бай давай. Да. Има още една изоставена сграда, точно до нея. Ето на горе стобите, доколкото знам. Да. Oh my fucking god. Are you ready? Така. Are you ready to do your duty? Не, сте да ви скажа да горе, дали съм готов. Оптика? Не. Оптика, аптика. Така, машинки. Here we go again, bitches. Това са машинки, аз съм си. Така, значи също така имаме още една екшън камерка. Тя, която е моя, аз не съм снимал. Чакайте лятото влог, ще снимем как скачам от моста. Чакай лятото. Това ще е много. Така, пускаме камерката, пръчваме на комиткосо. Мерси. И влизаме вътре. Влизаме. Incoming. Let's go, пускай си фенерки. Кой е? От телефона. Добре, ама позири за малко клипа. Бебето бе качорното. Изкараме, къде е? Я дай ти я захватам да снимам. Влизай, дай ще се разминем. Кажете, кой е дом? Не, няма много неща, какво пишете? Предлагаме книги по каталог на издателска къща Труд. Долу има подземие, хора. Дай следваме долу. Кончика. Аз, дай следваме долу. Ай, ти имам подземя, нали? Да, аре. Бебето бе качването. Тъпнева. Изкараме, къде е? Я дайте я захатам да снимам. Лизай, дай се разминам. Карайте, какво е толкова? Чувай, Лизай. Лизай. Ето го и Famous Exploring with George Motor. With George. Сиди съм за него. Динамка на вярата. Сиди съм за него. Кой това? Само един си глупо. Кой е това се? Кой е това се? Това е брат, по-трябва. Зонахме. Ай, фартец. Това нещо е, че нещо интересно не е. Но сега има нещо интересно, но има някакви декларации, някакви подписани, като прозорец, така човек. Вижте, всичко е изгоряло. Човек, направо. Зорка. Какво си всичко е изгоряло, между другото? Всичко е изгоряло. Е, защо? Ако ме мириш на предния, пръдна. Добре, съм дал с пръдна. Няма си тук бивото да го знам. Иде се за паркинг това. Ай, така е глуби. Добре, това били. Това е зазма. Има още една стая тук. Да, но някъде да влезем. Да, някъде влезем долу. А, няма как приемем там. Има как скъзим долу. Не. Има как скъзим долу. Няма, няма. Има, виж тука, виж тука, виж тука. Виж тука. Гледа ли вече? Да, гледал съм. Търпвам. Ето го. Кое? Ела, добро ще правя. Ето го. Оу. Чакай на това. Айде снимаме. Добре, добре, добра. Не си, дебел. Не знам как се снимаме. Да, ме изгледа много интересно, човек. Интересно е като, той някой постави, ма ли? Някой постави си, да. Под стълбището. Не, не, трябваше ми на отросване. Добре, от тебе. Уир.
Here. Потърсеш вход задолу, за горка. А? Минал от друга страна, търсеш вход задолу. Няма ли си какво? Какво камък бе, дявол ня. Има дявол камък. Това съм натворили 2010 или 2012 или 2007. Що има календар от 2007? Еми, да, нещо ми ще биш. Не, не съм приятел. Бях много малко, когато баба ми идваш тук да взема пенсията. Бях малко, баба ми идваш тук да взема пенсията. Няма откъде. Няма откъде си дума, де. Не. Я, проще да отвориш, проще да отвориш. Ти да отвори, виж колко много паяци има. Ай, аз отворя. О, пепто. Няма да отвориш, толкова да отвориш. Има две върти сега. Не. Аре, оче следващата изоставя, не? What? Бягай! Фак! Бягай, бързо! Мамка, че не знам на къде вървя! Махаме се спокойно! What? Фак!